Здравейте, приятели! Включвам се накратко да споделя какво е натална карта, както обясних, както обещах. Така че наталната карта на така наречения астрологичен език представлява нашата рождена карта, а именно датата, месеца, годината и мястото, в което ние сме родени. И точно за това тя е уникална, защото тя се води като наш пръстов отпечатък, все едно, както всички ние хора сме различни, както всеки един от нас има своята уникална ДНК, така и всеки един човек има своята уникална и различна от всеки друг карта. Най-вероятно ще си кажете, много хора са родени на същата дата, същата година, дори същия час. Да, но много често града е различен, държавата е различна, да не говорим, че всяка минута тук е от значение. Затова основното и най-важно е часът на раждане, което се определя като наш, така да се каже, специален отличителен знак. В наталната карта можем да разберем за себе си, там звездите са начертали много неща, които душата е избрала да реализира тук, идвайки на Земята. Разбира се, това не означава, че човек не може да променя това, което е решил и че каквото са начертали звездите, непременно това ще се случи. Слава Богу, имаме нашата свободна воля, имаме своят личен избор и, както аз обичам да казвам, ние винаги имаме във всяка една ситуация минимум 2 избора. Да направим или да не направим нещо. Какво ще разкажа още в следващите видеа, ще разберете по-нататък. Който има интерес, моля да ме последва. И ако тази информация ви е полезна, може да я споделите. Благодаря ви и прекрасна вечер!